Координацията на националните съвети на националните малцинства потърси спешно прекратяване на приватизацията на малцинствените медии, съобщи Босненския национален съвет със седалище в Нови пазар. Координацията, която събира представители на всички малцинствени съвети в Сърбия, прекратяването на приватизацията търси, за да се до края на годината изнамерят решения за информиране на езиците на малцинствата, особено на албанците, босненците и българите, сочи се в съобщението на Босненския национален съвет. Със становището абсолютно се слага и Националния съвет на българското малцинство, а председателят на съвета Владимир Захариев заяви, че координацията на съветите на малцинствата е потърсила от Министерството на културата информирането до петък да се изясни по въпроса информиране на езиците на малцинствата в Сърбия. Координацията на заседанието, което се проведе в Белград, прие заключение, въз основа на което малцинствата ще предоставят свои предложения за съвместни представители за Националния просветен съвет, Регулаторната агенция за електронни медии и Националния съвет за култура. Приключват работите за почистване на долната селска вада през Райчиловци, четвъртата поредна вада за напояване на земеделски площи в Босилеград и околните села. Казаха за програмата от публичното предприятие Дирекция за строителни площи и пътища. След като ангажирани ще работници на публичното предприятие Дирекция и спортното дружество Младост завършат с почистването, ще последват необходимите строителни работи на определени отсечки, потвърди директорът на дирекцията Страшко Апостолов. В ход е разрешаването на имуществено-правните работи, защото тази вада не е ползвана над 3 десетилетия, но инициативата за нейното пускане намери голям интерес и помощ у местното население, допълни Апостолов. Очаква се, че пускането на тази четвърта поредна вада за напояване до голяма степен да увеличи броя на обработваемите площи. Утре започва изплащането на втората част на майските пенсии на пенсионерите от категория бивши заети. Сплащанията ще протичат на гишетата в пощите и банките в страната. От Републиканския фонд за пенсионно инвалидно осигуряване обявиха, че ден по-рано започва изплащането на принадлежностите на бившите заети, които парите си получават на домашен адрес. По последни данни на фонда, в страната има около 1 милион 450 хиляди пенсионери бивши заети със средна месечна квитанция в размер 24 953 динара, минимална в размер 13 288 динара. В нашата община утре ще бъде частично облачно, но без валежи. Сутрешната температура на въздуха 6, максимална дневно 18 градуса. Ще духа северо-западен вятър с скорост 102 метра в секунда.